Здравейте, аз съм MJ и вие в момента гледате Ruby TV. Днешният ми гост е една нова изпълнителка, която миналата година пусна първия си дебют. И ще поговорим малко повече за нея, за музиката, за нейния живот. Така че, stay tuned и гледайте. Позитив и никакъв негатив. Си некъв глас, глас. Дай разко газ, газ. Смяко и хвани са на вас. Ще бъдеш в екстаз. На всеки хитър кажи пас. Пълен пас този час. Добър теб, аз съм във вас. Аз съм във вас. Я, я, какво ти пука. Живота е твой. Като мега живей в покой. Не се напрягай, не бъди в застой. Не, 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 никакъв застой. Проблеми всеки има, решение се намира. Изхода се вижда, всичко идва и си отива. Я, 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 всичко идва и си отива. И трябва да си на пещата. И да ти е леко на душата. С високо дигната главата, главата, главата. И трябва да си на пещата. И да ти е леко на душата. С високо дигната главата, главата, главата. Кажи си на хората, които не те познават. Анастасия Андреева съм аз. Как се водиш като музикален псевдоним в музиката? Анси. Анси идва от името ти най-вероятно. Да. Какво те вдъхнови да занимаваш с музика? Това, че изгубих най-близкия си човек и започнах да пиша постоянно несъзнателно. Някакви неща, някакви неща, как се чувствам, как се чувствам, как се чувствам. Защото не преживявах мисълката, че този човек го няма и че всичко, което се случи с него, се случи. И в последствие просто в София за тия години някак съдбата се ме срещаше с някакви хора, които правят музика, битмейкъри, певци, хора, които пишат текстове, всякакви такива. Се магнит за музиката. И аз почнах да се, както се казва, да се надъхвам покрай тях. И си казах, ще опитам. Ще пробвам да запиша нещо. А къде записа? Така стана. А къде записа своя първи авторски трак? В студио 22. Коя година? Миналата по това време. Миналата по това време? Да. Точно на 15 март мисля, че беше. Днеска сме 12. 12 сме. Да. От колко време за нощ с музика сега? Музиката е до мен цял живот, защото танцувам. Но да, в тази професионално, с музика. В тази насока от миналата година по това време. Добре. Получаваш ли нужната подкрепа за това, което правиш? Да, може да е от малко хора, но е достатъчно. За сметка на... Има и хейт от разни хора, които ме... То винаги ще има хейт. Ама ми харесва, че има. Защото повечето хора, които получават хейт, има такива, които направо спират с музиката, затварят си профилите при теб. Получава ли си това нещо? Имала съм мисли за това, но гледам да не ги задържам в главата си, за да не предизвиквам допълнителни случващи се неща. И то като цова хейта ти дава още реклама. Мисля, защото имам един познат, няма да давам, нали, име, но човека е така, беше аматьор, започна. Получаваше му се, правеше клипове, влагаше, инвестираше. Направи един кавър на известен български изпълнител. Получи страшно много хейт, защото в самата му обработка имаше аутотюн. А реално в почти всяка песен има много наблъскан аутотюн. Нали? Да, те... И човека точно е така, затвори си профили, спря. И то от една песен. Да, и си казах, боже, защо, в смисъл...
няма смисъл да, да приключваш заради примерно 20 хейт коментара. Напротив, трябваше да продължи според мен. Не знам да я знаеш, по-рано си говорихме за това, че твоя канал е бил багнат първия път, в който си имаш свои неща. Чувал си за тези фейсбук страници, 359 форум и нашата група? Да. За нашата група разбрах наскоро. Се ли очудваш, че най-вероятно може някой от там да е този, който е успял да влезе в профила ти и да, да ти хакне профила? Който и да е, е много древна душа. Имаш ли мечта да запишеш с някой изпълнител? Чуждестранен, български, няма значение. Български. Кой? Дай името. Боро, прави. Боро. С Боро. Това усещам, че... И с Атанас Колев. Атанас Колев? Да. Дали ще е с двамата, дали ще е с един от двамата. Защо с Атанас Колев? Боро, първи го разбирам, ама насото. Откакто е започнала Мегефи, защото себе си не се е променил и не е станало нещо, което не е според мен. Виждаш ли смисъл да продължаваш в това, което правиш? Да. Така... Защото смятам, че ако искаш, няма смисъл да спираш да правиш колко ти да е трудно. Ти каза, че тренираш. Какво тренираш? Тренирала съм доста години по залите, класически балет, народни танци, професионално. Но продължаваш ли да го правиш? В момента не е толкова... толкова продължително, като примерно от понеделник до петък да се счупвам, но не съм се отказвала от танците в никакъв случай, просто вече не е това, което беше преди. Толкова често, толкова настоятелно. Мотивацията е изчезнала по някакъв начин? Не, просто малко обърнах, обърнах картата. В момента ходя само на участия с изпълнители, на фриденс, а не както преди съм ходила на концерти, хореографии, на конкурси, да се доказвам като по-малка. Участвам в разни проекти, съпортвам за клипове, ако трябват хора. Работя нещо съвсем различно, продавач-консултант съм. И се чувствам окей в момента от факта, че живота ми е такъв. Имам свободни дни да си работя върху песните. Добре. Да питам тогава за... Какво мислиш за музиката в България, предимно рап? Какво да е твоето мнение за рап музиката в България? Според мен всичко е много объркано. От объркано? Кой имаш предвид? Имам предвид, че всеки втори наистина си мисли, че го може. Може би за мен така много хора говорят. Но просто оставам с впечатление, че наистина всеки почва да прави рап. Да, да. Пък реално рапа за мен е наистина страшно много думи в секунди, а не просто да повтаряш 40 пъти едно и също и да направиш мега, как се нарича, не комерциално, ами с извинение парче за Барни, да повтаряш 40 пъти едно и също. Да, ами твоите приятели го правят, с които искаш да правиш фитове. Не знам дали го знаеш, ама те са точно такива и те го правят, не, аз не го обвинявам в нищо. Но те го правят с цел, защото тяхната аудитория са предимно малки деца. И те де-факто печелят от това. Нали, малко или много гледат да се подбират думите, защото все пак гледат малката аудитория, които де-факто са истинската голяма аудитория за музиката в България. Ако не е нещата реално, в TikTok, YouTube, Instagram, всичко е така. Говорим за рапъри, мисля, че Ицо Хазарт е достоен за уважение. Защо? Защо така достоен? Защото никой не може да го мине. Всеки може да се опита да го имитира, но никой не може да го мине този човек. Кой, поред тебе, като си гледа, кой се опита да имитира Ицо Хазарт? Защото аз не съм видял до сега някой да се опита да имитира него. Дай ми пример, дай ми изпълнители. Добре, по-скоро се опитват да подражават на него. Да подражават на Ицо Хазарт. И да го имитират, нали, като стил. Ицо Хазарт... Подражават. Аз като цяло слушам много музика, но не виждам никой да се опитва по някакъв начин да го изпреварва Ицо Хазарт. Ицо Хазарт си има едно ниво и прави
нещо тотално различно, което аз поне не съм видял някой да прави нещо като неговото. Всички си имат свой стил, сега може би имаш такова виждане за някой определен изпълнителен, но поне аз това, което слушам и виждам, аз не виждам никой да... Може и ти да си прав. Защото Секта, Жлъч, Атила, МБТ, Мърда Бойс, Боро, Атанас, Кристо... Всеки си има някакъв почек. Да, всеки си има свой почек, обаче аз не мисля, че се опитват по някакъв начин да го изпреварят Ицо Хазарта. Той се е вече там горе, предимно там горе са много хора, които никой не може да ги свали по никакъв начин. И второ е, че дори да се опитат да имитират нещо в тях, по-скоро сами се засрамват пред хората, които го правят. Единственото, което съм виждал да копират, са МБТ и Вирго. Ти виждал ли си някой да копира МБТ и Вирго? МБТ също съм чувала да бъдат имитирани така. Вирго няма да коментирам. Вирго не го слушаш? Виждам какво прави. По принцип следя доста изпълнители просто какво правят в процеса си на творчество. Без да съм им фенка. Просто защото ми е интересно и... За мен не е окей да копираш американци. Толкова цяло всичко копират американци. Да, но защо хората ги е страх да бъдат себе си, да правят нещо от себе си и да бутат в тази насока? Най-лесно е да копираш това, онова, оттам. Ами, да трябва честно, защото те гледат, както ние гледаме, първо младата аудитория. Гледаме публиката какво слуша, какво иска. Тя, ако искаше стойностни изпълнители и хора, които казват това, което мислят, имаш такива хора, като нали пак така, Матила, Жлъч, Секта, Никит Котич. Те искат да се отпуснат, искат да им е яко, искат да отидат на дискотека, да чуят един бенгер, да забавляват, да хвърлят салфетки, да им е яко. Това е. Те искат да им е чил. Затова те копират, защото хората слушат това в момента. Всеки лейбъл, всяка компания, всяка група и всеки изпълнител гледа какво се слуша в момента и какво върви най-много. И оттам нататък ти хващаш това нещо, за да може хората да слушат те. Няма проблем да правиш това, което ти искаш. Но после всичко зависи от гледанията, които правиш. Аз като цяло не съм за гледанията. Защото един мой приятел ми е казвал, нали, много голям, той също прави така интервюта, Юмрук Илю, човека каза, братле, дори да направиш 500 гледания, ти са 500 човека. И са твоите? Да. Направи едно участие с тези 500 човека, ти са много хора. Ти копираш ли някой? Не. Ти си себе си. Музиката копира си себе си. Абсолютно. Добре, какво те дразня в хората? Като казваш хората, включвам и себе си, защото и на себе си се дразня. Егото. Егото, което говори понякога вместо нас, много жестоко. И ни дърпа надолу. Добре, нека се поговорим за първият дебютен клип. Поне аз така мисля, че е дебютен клип. Герой. Кажи ми какво е посланието, което носи тази песен. Най-вероятно аз ще кажа истината, не можа да разбера все още. Най-вероятно има хора, които са разбрали, и повечето те са твои приятели, които най-вероятно ще ти кажат. Но за тези, които не са твои приятели, какво е посланието, което носи тази песен? И отделно това, къде е записано парчето и кой стои зад видеото? Записано е в 22 Recordings в София. GS Production. Зад видеото стои Бабаджана. А монтажа? Монтажа на Бабаджана ли? Не. Не. Добре, монтажа е на някой друг, на който си най-вероятно се доверила. Разбирам. Какво е посланието на песента, което носи? Какво е герой за теб? Посланието е свързано с това, че
направих много големите кутии преди време. Видях си живота на лента. И... всъщност тази песен беше написана малко след това. Написана, не записана. Да. И по принцип не трябваше изобщо да е първа песен, която ще създавам, но така го почувствах и си казах, правя я. И общо взето казвам, как съм ударила дъното просто. Но нещо ме е спасило и съм осъзнала, че трябва да прелетя на друго място и да се съвзема. И да продължавам да се боря по качествен начин в живота, а не да се самосъсипвам и разрушавам. Това е много интересно, наистина. Интересно е, че хората вече ще разберат от нас сега какво означава, какво се опиташ да кажеш чрез песента. Аз го казвам в припева. Някога бях да стои. Е, да, може, ама... сега, извини ме, наистина, слушал съм няколко пъти песента, но не съм се опитал да вникна наистина много дълбоко в думите, които казваш. Къде снимано клипа, локациите? Беше много интересно, защото клипа го снимахме цял ден. От сутринта до вечерта, няма да забравя, до 2 часа на мощчетата тук във Варна, новите. Сещаш ли се? Мощчетата в Дружба ли говориш? Не. Във Варна мощчета? Сега не знам булеварда кой е. Дето са едни такива железни с стълбички и са... А, тук е на булевард Левски мощчетата? Да. Реално в клипа им няма много кадри, защото ние снимахме 20 часа някъде. 20 часа. Концепцията беше съвсем различна, но много от кадрите просто не се връзваха с тези, които всъщност са в клипа. Там от Билачинка, морето, басейна. Каква беше твоята представа за клипа? Ами бях включила други хора, хващах едни хора в изневяра. Въобще съвсем различни неща. В крайна сметка, смисъл, че се получи добре само с тези кадри. И другите просто останаха за спомен, другите кадри. Снимахме в една кола, с едно BMW, дрифтове. Просто не се получи. Нямаше да изглежда добре изобщо накрая. И така. Как са направихте ти с East Boy Sofia? Как беше? East Boy Sofia, нали те кам, да. Как се стигна до проекта и как се забъркна с момчето от East Boy Sofia? Доста интересно. По време на първата пандемия, точно след като качих всъщност от стария си канал, който беше хакнат герой, този човек ми писа налично да ме поздрави за проекта и ме попита, имаш ли желание да пробваме да направим фит? Много ме изкефи парчето ти. И отделно сега се сещам, този човек ме съпортна супер много, защото той има канал в Инстаграм. Да, знам го, аз за цитатите. И ме съпортна и ми пусна свайп-ъп. Нали знаеш как? Да, това е смисъл спонсориран. Оказва се, че е общо познат на мои и други познати от София, от едно студио, където там си правих демо варианти на каквото иде. CK склад. Склад. Не мога да се казва. Чаво, говори ли ти нещо Чаво? Чаво го знам, а... Той е там, да, с още едно. За групата не съм запознат, но само за Чаво го знам като артист. И реално аз отидах да си събера целия багаж, защото реших, че след тези 5 години там ще се върна тук. И съчетах нещата, че за 5-6 часа отидах, събрах си багажа, записахме парчето там с избой, като преди това измисляхме текст по интернет буквално, защото аз бях във Варна, всичко беше мега леш, не можеше да се пътува, нищо не можеше да се прави. Пратим бита, дойдоха ни идеи, получи се парче, записахме го и после вече месеци по-късно човекът дойде до Варна и снимахме тук клипа. Виждавам за спонсорство е богат и беден. Смисъл, с кой ви отслужиха, като са звихите, които са в клипа? Не, той... Или просто медийно такова? Те съпортнаха, мисля, че е песента. Не съм сигурна. И той държеше това лого просто да го има. Не знам точно. Инструментала на кой е дело? Защото инструментала като цяло ми звучи малко на ретро... Колко джамбо, но е, да. Нали, модернизиран бит, който си купихме от битмейкър от YouTube. Кой стои зад видеото? MTG Cinema. Даниел Кираджиев.
не го знам като цяло, но е хубаво, нали, да споделяш така за хората, да бъдат оценявани, да знаят кой стои за чи, защото за тях това е реклама голяма. Добре. За... Защо над нещата? Писаното парче, което излезе миналата година. Защото мислям да съм под. Под? Тях. Под какво? Под тях. Под кои? Да се вдухвам за всичко и в един момент си казах колкото и да ми е тегъв в живота и това, което ме заобикаляше в София, понеже наистина беше много фил там. Може би не бях готова да отида толкова малко там, но го исках. Ти къде си година? Тук, във Варна. Но заминава за София? На 15, да. Да живееш? 2015-та заминах. Не, отидах там, за да завърша хореографското училище. Живях там, после останах, работих там. Как се чува за живота в София? Труден, опасен, забързан. Прекалено... Мръсен? Мръсен, буквално и въздух, и начина на живота. Не беше за мен. Аз имам нещо колкото... Да, ми някакъв Сато върдеш? Да, и... Научих много неща, да, но със сигурност не е трябвало да оставам, примерно, сега да съм там и да продължавам да съм там. Не. Това се прибрава Варна, започна да замаваш си. Да, не мога да замина морето. Да имаш повече хора, които ти да покажа това нещо. Добре, връщам се над нещата. Кой като цяло, там де-факто... Тази песен много се бях надъхала с тази песен, след като ми беше хакнат канала. И след като получих бита, който е за песента... Най-вероятно с песента иска да кажа, че и да се опита да ме хаквате и да ме сломите, аз минах съм над нещата. Ами... Нещо такова. Нещо такова, добре, ще остава на теб да описнеш по-над така нагледно. Кой участва в над нещата, освен тебе? Мелф МС. Мелфим си. Добре. Къде си манкипа? Във Варна. Къде е във Варна? Къде са локациите? Това е много интересно да го знам. Нужно ли е да казвам? Защо? Смешно ли е да отговориш? Golden Sands, на Златни пясъци. А, на английско го казваш после на български. Реално. Добре, какво е... Разкажи ми писанието. Какво е писанието? Ти беше почнала. Отново, че просто колкото и да ми е трудно и по принцип колкото и да е трудно, защото със сигурност не всеки има лека съдба, лесен живот, всичко да му е подредено, лесно. Че просто трябва да си над всичко гадно, каквото и да ти случва да го приемаш положително, да търсиш положителното във всяка трудност. Това ми е посланието. Че каквото ти да става, си повтаряш, че трябва да си над това нещо и над това нещо, над това и продължаваш. Освен с музика, с танци, каква имаш ли добра цел в живота, която последваш? Спокойствие, защото от малка съм винаги в филми. Да, просто такъв ми е живота. Намираш спокойствие? Ами от една година да. Най-вероятно... Както съм тук, да. И от както сме в пандемия, най-вероятно да. Да, и да. Пандемията до някъде ми се оказва полезна. А пандемията влияе ли нещо на бизнес, на музика, на танци си? Ограничаваме от това да ходя на участие, защото обичам да го правя. Но от друга гледна точка ме накара да се замисля, че може би трябва да спра с нощната работа. Нощната работа? Да. Каква е нощната работа? Участие. Night. Различни евенти. Аз мислих нощна работа като работа. Не. Става въпрос за евенти, части. Ето сега евенти най-вероятно няма да има и дори да пуснат дискотеки, ако въобще ги пуснат, май ще е малко по-така... Ще е затегнато пак. Не е само затегнато, а хората малко така са празни, с празни джубови да дават пари за такива участия, предимно за изпълнители. Мисля ли си да издадеш албум? Да, какво? Ще издам албум? Ще издам. Колко песни? Няма да казвам надявам се, защото преди постоянно го казах и си казах от тук нататък почвам да казвам на всяко надявам се, ще. Добре,
Колко, кажи ми като цяло за албума, колко песни слушаш? Аз съм лично неподготвен, работи се върху нови две песни сега. Тези песни, които чухме сега в YouTube, ще ги чуем ли в албумът? Да. Добре, колко парчета мислиш да е съставен албума? 10 или 12. Да, толкова си идеално. Ще има ли някакви бонус парчета, които ще чуем, които няма да го чуем в YouTube, а след като купим албума? Смисъл вече като излезе албума. Не мисля. Как мисля да излезеш албума? Мисля да си какъв? Да, мислила съм си много дали да е диск с обложка и нещо от мен за хората. Описание, което ще намерят като отворят. Или да е под формата на флашка. Нямам идея. Кога можем да очакваме албум от те? По принцип много исках да го издам до края на тази година, но не смятам, че ще се случи. Защо? Защото така като гледам как ми върви с сегашните две песни, като знам, че има поне още 3-4, не смятам, че има смисъл да бързо. По-добре да правя по-бавно. Виждал си и се чувала в сегашно време как хората по някакъв начин променят визията си, как стават ефекти в гласа си и по този начин, нали, успяват да станат известни с гледане. Ти би ли променила нещо в себе си в гласа, чрез ефекти или визията? Нещо скандално да направиш, само за да получиш? Не. Не? Ти си против тези такива тип хора? Просто не бих. Не, че съм против, всеки има право да прави каквото си иска, да бъде който си иска, да действа както си иска. Коя аз е? Просто не смятам. Примерно, че си сложа оста или ще се направя коса до тук изкуствена, нали, или че ще отслабна мега зверски, или че ходя на соларум да стана мега-мега черна. За гласа не смятам, че ще се го роботизирам чак до толкова, защото в записите ми малко ли много всеки чува, има някакъв аутитюн и някакъв ефект. Защото не става на сухо, не звучи окей. Но не смятам такива неща. Какво е мнението за, например, за... Не само какво е мнението, но и би ли участвало в такива музикални формати? Не. Не, чакай отговор. Въпрос да задам. Да. Защо? Нужно ли е да коментирам? Не искам. Да. Не искаш да чуеш? Не искам да коментирам по тази тема. Не си. Добре, няма тогава. В края на годината, като пуснам последната парче на нещата, ти каза де факто, че това е последната песен за тази година. Кога да очакваме завършването на Анси? Завършването? Ами, защото ти казваш миналата година. Скоро, а обаче сега ще е по-интересно. Ще пускам само песни без клипове. Следващите две се очертават да са най-много с лирик. За Вио. Много видео ще снимаш ли? Освен тези пречет, които кажеш? Да, лятото на песен, която е... Защо лятото? Без... Защо лятото? Защото трябва да е лято, но много свежо парче. Самия клип трябва да е горещ. Ти как се описваш като изпълнителка? Изпълнителка... Непредсказуема. Да, но... Аз правя различни неща. Изглеждам различно, да звуча различно. Да, но аз забелязах дефакто от клиповете, които пускаш, че те са само летни. Това значи ли, че ти се съсредоточваш само към лятото да пускаш музика и не е толкова към другите сезони? Не мисля, не. Така се е получило. Добре, това значи ли, че като тази година започнеш да пускаш пак неща, ще положиш до края без спирни, без паузи? Надявам се, но все пак всичко правя сама финансово. Никой не ме съпортва, никой не ме... Малко е тегавичко. Не ми капят от... Имаше един филм Хинти в небето. Ами да така, честно, имаше един, който искаш да съпортвам, но ти му отказа. Поначално... Не, поначално така, аз като си писах, аз, нали, идеята да се представя да знаеш кой съм, защото така се представям на всеки изпълнител и на който за нас слушка, че съм ец, кой съм, кой е лейбъл ми той. И преди да ти напиша, че така на интервю, ти ми пишеш. Само да знаеш, аз в момента работя с някого, не мога да бъда част от лейбъл. Това е
това го казах, сега ще ти обясня защо. Защото няколко човека са се включвали от нищото със всеки такива феманчета. Има потенциал в тебе, има хляб в тебе, това звучи така, това звучи така, може да работим заедно, може да ти помогна. Аз прекалено много държа на човека, с когото записвам, пред когото записвам в момента и който ми помага не само за музика, а по принцип за израстването ми като човек. И просто от страх някой да не ми навлезе в личното пространство и по някакъв начин да се опита да ме накара да... Просто не мога да го пренебрега. Не беше нищо лично. Не, да, аз разбирам, защото ти... Пренебрех малко странно. Да, защото ти заради думите, които казах сега, че доста хора са писали, че най-вероятно някои искали да те вземат в група или той. Логично е да използваш защитната стена, която си е разбираемо. Но затова ми стане интересно, като сега иска да разбера защо така, макар че аз те писах за интервю. Добре, не си ли мисля, че има и хора, които напомнят искат да ти помогнат? Без да има някаква задна мисъл. Може да имам, но аз вече не вярвам на хората. Прекалено много си спатиха. Може да звучи странно, защото съм малка, но така. Със сигурност има хора и хора. Да, може да има такива, които искат да ми помогнат, но аз може би не си давам шанс да повярвам на това и на въпросните хора. И съм предубедена постоянно. Ти каза, че си живяла София доста време, нали, да. Заради това, че там си тренирала танците за завършване. В същото време сподели, че си била постоянно под обхрещението на музикант, изпълнители. Не, постоянно, последната година. Добре, успя ли с някой от тях да навържиш нещо, за да направите общ проект? Там не. Единствено това, което разказах за избоя и... Тук направихме един дует, ако си чувал грешката, с SNG, който между другото наскоро пусна турбата с Димчо. Много свежо парче. Ти с Димчо, че не са ли тия песни, дето де факто Димчо по едно време казал там около... Не, сега излезе, много скоро излезе. Добре, ти от варенските изпълнители, така... Кои знаеш като рапъри в Варна и кои на кои се кефиш? Които трябва да ти дяпат? На Килата се кефя наистина. Мога да си слушам и стари парчета и нови... А не безвестни изпълнители, които не са Димчо и Килата? Наскоро разбрах за един човек, който въобще не бях чувала. Безимен. Безимен? Безимен. Да, да, знам. Виждам потенциал в този човек. Кефи ме, защото е много надъхан. Не мога да кажа, че ме кефи, защото още не съм учула, въобще не съм се разравила. Ами той в началото, аз също така, той дойде тук, първият му запис беше в това студио, да, при мене, още като беше хлапенце. И всички вярваме, че той ще е наследник на секта, защото тогава правеше точно, думите му идваха буквално на секундата. Лириката му идваше буквално на секундата. А с танците? Смисъл, не говоря за научните заведения. Танцувам към една формация. Правим разни проекти, но те не са постоянно. Те се правят рядко във вакансите си. Не си ли мисля да използваш танците в клиповете си? Смисъл, твои приятели да... Как правят навънка предимно такива глобални клипове с танци, с музика, защото така събира погледа на повече зрители и си клипят много повече клипове. Слушам си, но за проект напред. Добре, не се ли преценяваш, че най-вероятно може да ти хакнат този профил? Не, не стига. Стига. Това вече не знам. Не. Да не чукаме на дърво, искаш кайш, да не стане ти. Не. Какво мислиш за музикалните компании в България? Ти ми задаваш много въпроси, които просто от възпитание не желая да коментирам. Ами, които са въпроси, които задавам предимно на повечето изпълнители, защото един ден може, кой знае, някоя музикална компания да предложи. Какво мислиш ти, като гледаш много изпълнители, които са в такива лейбъли? Какво е твоята гледна точка на това? Това ми е идеята като цяло. Че консумират много талантливи хора в опита си да изчерпат максимума от този човек и да изпият енергията от този човек, за да пресъздадат нещо от Америка
да се пусне тук и те да си спечелят стабилните парички чрез младото човече, примерно. Не ме кепи това. Ако ти предлагат на тебе от Лебо, би ли приела да станеш част от това? Мисля, че не. Защото аз го правя с друга цяло, аз не искам да вадя милиарди от това, да бъда всеки като чуянси да знае коя е. Аз го правя просто защото усещам, че трябва да го оставя това след себе си. Просто да го има. И не смятам, че ще се чувствам удовлетворена, ако ми се казва сега новата ти песен, ето ти го текста, ето ти го аранжимента, визията ти е това, ще снимаме там, еди колко си часа, да, сега записвай тук. Не смятам, че се чувствам удовлетворена от това. Някой да ми движи неща, които смятам, че може да е трудно, но е по-добре сама да продължавам и си действам. Какво следва от тук нататък? Точно от тук нататък следва да пусна песен, която ще се казва Задръж дъх. Доста любовна. А, любовна? Да, защото ми изби след човек от мъжкия пол. И така. Окей, значи след тепен ще очакам песничката, като я пусниш да я чуя, да я споделя в моя канал и в моя профил. Какво ще кажеш на всички хора, които продължават да слушат и подкрепят? Първо, че им благодаря. И второ, че се надявам да продължават да слушат. Въпреки, че съм пълен новатор, безизвестна, аматьор и... Просто се надявам да продължат. А за хейтерите? Без значение колко са малко. Важното е, че съществуват. А за хейтерите? И на тях им благодаря. За безплатната реклама. Кефят ме, да. Особено на над нещата, коментарите, ги обичам и няма да ги изтрия. Като цяло благодаря за това интервю. Благодаря, че беше част от това. Макар, че не знам колко дълго може да продължи това. Но да се надявам пак да те поканя след като пуснеш още повече проекти за напред. И това е. Вие гледахте RealBTV, аз съм MJ, това е Ansi. Не забравяйте да я посетите в нейния канал в YouTube, в моя, който се показват някакво тук отдолу. Благодаря ви и чао от нас. Goodbye. Здраво, без всяко раво, на всичко лошо казвам мраво. Играя като пешка, проба грешка, проба грешка и една негатива, давам се смешка. Ха-ха, ха-ха, ау, ау. Музика продължавам да правя и след аз тук ще оставя. И не, няма се оставя. Но това речо си мисля, че ме познава. Добъгне тук моя ход в играта. Той я не ме познава. Усещам бана от душата. Това дек ми свачаше главата. Аз съм като чук и над ковал. Не внимавай да не се въртиш пералня. И трябва да си над нещата. И да ти е леко на душата. С високо дигната главата. И трябва да си над нещата. И да ти е леко на душата. С високо дигната главата. С усмивка ще ги разбивам. С безразличие ще ги съсипвам. С мълчание ще ги убивам. На себе си ще казват аз не приличам. И не, няма да отричам. И не, няма да отричам. На себе си ще казват аз не приличам.